Добро утро! Добро Добро утро! утро! Как сте днес? С по една Както дума. винаги на движение. И в това движение и обмен на енергия между нас излизат най-различни теми. И това, което ни беше много докоснало като тема, върху която да мислим и по която така да намерим отговори, е темата за слабостта, дали е сила и доколко трудностите са нещо, което идва да ни изпита, дали те са наш приятел. Да, като си разсъждавах аз така насаме по тези теми, попаднах на една много мъдра история за една дъщеря, която се отделила, имала свое семейство и нещата вървели много трудно. Тя се отчаяла и отишла за съвет при своята по-мъдра майка и споделила, че е на дъното на отчаянието и няма решение. И майката казала: добре, ето сега, тук ще направим един експеримент, за да видиш как е добре да действаш в една такава трудна ситуация. Взела в една тенджера сложила моркови, в друга тенджера сложила яйца, в третата сложила кафе и сложили всяка от тенджерите по-отделно на огъня. Нещата сложени при еднакви бурни обстоятелства, огъня, който преобразува всичко. И накрая гледат резултата. Моркова, който бил много твърд, станал мек. Яйцето отвън изглеждало същото, но вътре, като го щупили, на неговия състав бил много променен. То било станало твърдо отвътре. А най-добре на тази промяна през огъня било кафето, което станало една приятна напитка, ароматна. Тя си пуснала всички етерични масла и те се насладили на удоволствието от изпитото кафе. И майката направили анализ кой как е реагирал в тези обстоятелства. Та и нашият извод от размислите за трудностите са в това как ние реагираме на всички трудности, които се появят пред нас и усетим голяма слабост при появата на тези трудности, как те ни променят. Дали като кафето се превръщаме после в ароматна напитка, минали през огъня, дали като морков сме омекнали или сме станали като твърдо сварено яйце. Размислих ли Много ви как интересно. реагирате? Как реагирате А, на обстоятелствата? Направо потънах в това, което разказа. Много интересна история. А, аз със себе си бих казала, че в различните ситуации май различно ми се случва. Някой път го докарвам и до аромата на кафето. Много пъти, ето вчерашния ден беше такъв и сутринта си споделяхме и после стана най-хубавото видео. А, всички сме хора, имаме своите моменти на слабост, кога по-продължителни, кога съвсем за кратко, но винаги тази слабост привлича към себе си сила и в моя случай вчера привлякох вас, изподеляйки ви всичкото, което усещам и което си мисля. Вие ми подадохте ръка и заедно минахме през това. И Сварихме тогава аз ароматното кафе накрая. накрая така се случи, да, но намерих у себе си силата, защото тя си е там, силата. И това, което исках да кажа е, че силата или слабостта, понякога тази слабост, която си мислим, че се проявява у нас, тя е огромна сила.
И аз си мисля, че когато вътрешно се смекча, когато вътрешно се умиротворя, това първоначално го чета като някакъв вид слабост, а то е огромната сила, която ми дава възможността да се свържа с другите хора. Това е и огромната сила аз да отворя уста и да споделя какво ме мъчи, за кое ми е тежко в момента. Защото ако остана отвътре втвърдена и остана в болката си и не намеря силата да споделя, кой от външния свят би могъл да ми даде обратна връзка, да ме подкрепи, да ми помогне. Така че за мен понякога силата е слабост, друг път слабостта е сила и И така се преливат. случва както при различните продукти и накрая да го докараме до ароматното кафе, като най-крайния резултат. Ето пак слънцето грее Огряна от така светлина отзад. Прекрасно. Дея. Накрая слънцето те А, огря. Да, все а, пак накрая сме огрени от слънцето. да. Ами в тази сентенция се сетих за думите на моя съпруг, светла му памет, който беше много деен човек, много организиран, много динамичен. И той имаше една такава приказка. Нали, когато попаднем в някаква трудна ситуация, нали, организираме някакви неща, а, и, и ни е трудно, ни е ново нещо. Значи много често казваше така: сега да се научим на трудното, за да ни е лесно после. И, а, и аз много често казвах: ами добре, ма кога ще дойде това лесно? И, а, и просто сега последните години вече осъзнавам напълно, че всяка една трудност тя ни разширява. И както всяко едно предизвикателство, като направи човек, като направи нещо, ето, примерно, научих се да плувам преди миналата година. Просто аз Браво! 58 години се страхувах от водата, макар че съм риби зодия, но имах някакъв страх и миналата година си казах: аз отивам и се научавам да плувам. И го направих наистина. Благодаря на треньорите в фитнеса, Energy Fitness София, които се справиха с моя Минутки за страх реклама. и ми помогнаха. Така, да. Това искам да кажа, че след всяко предизвикателство, ето това, значи научих се да плувам, аз после бях вау. И след всяка една трудност, после вече ни е лесно. След всяка една трудност разгръща се нова енергия, разгръща се нов потенциал даже, който той си е в нас потенциала. Той си е в Мгм. мен, той си е в теб, той си е във всеки един от нас. Обаче е нужно ей така да го пробудим, да го раздвижим, а, да го точно да го задействаме. И това задействане и разширяване на потенциала, това проявяване на потенциала става точно чрез трудности. И за това Като врящата много, вода. да, много се кефя напоследък, точно така. Врящата вода, да. И много се кефя напоследък колко много хора се пробуждат, колко много хора а, търсят своите силни страни, колко много хора се обръщат към хобитата си. Защото точно там, в хобито, в силните страни, в това, което ти е вътре в теб дадено от Бог, тази божествена частица, която се разгръща вътре в теб, точно тя е автентичната. Точно тя е тази, която те кара ето в такива трудности ти да продължиш напред и после да се кефиш на резултата, на разгръщането, на лесното. Скъпи, така слушайки ви, се сетих, имаме една приказка, която понякога, като стане трудно, тя иде през човека до мен. Той казва:
Трънчанина казал Зоре, докато си жив. Тази реплика, като се появи в трудна ситуация, тя просто е като една магическа формула, която помага да се справим и така Последния. качва духа. Тази реплика, Зоре, докато си жив, качва духа и си казваш, абе и други като мен са били в трудни ситуации и са се справили, значи и аз мога. И Да, в крайна вот, сметка, ако пък го възприемем като възможност, а не като зор, какво би Точно. било? да, Градивен зор. Градивен. градивен. Да. Да, Да. тази девойка, която се появи и на която й помагам, тя търси работа и две от нещата, които й препоръчах да направи са следните. Тъй като видях, че за някои от нещата, за които тя е подала документи и кандидатства, са свързани с някакви нейни съпротиви. И казва, тази работа няма да я приема, защото имам еди каква си съпротива. Аз това нещо не бих могла да го понеса да го правя. И аз си казах, водена от тези нейни съпротиви, и препоръчах да направи две неща. Едното е всичките тези съпротиви, които ги има, да седне и в рамките на няколко дни да изкара на белия лист съпротиви, които ще и се появят по отношение на една или друга работа, по отношение на самия живот. И другия бял лист, другата тетрадка, в която да почне да пише, това са нейните възторзи. Нещата, които и дават сила, желание за живот, които и слагат крилете. И когато преработим нещата, които са свързани с съпротиви, защото те имат някакъв корен, и ако тези коренчета не бъдат изкубнати, те ще продължат да работят, а нещата, които я укриляват и озаряват, те са нейния дар и нейното голямо богатство. И ако тя посее семената на възторга, тя ще бере много добри плодове. За сега все още отлага да направи тази работа, но тук аз ще предложа, ако някой друг, слушайки това видео, има желанието да поработим, за да преработи свои ограничаващи вярвания или да намери своя нов път, да види път и посока, да открие къде са скътани в гардероба или някъде другаде неговите крилца. Нека да ми се обади, да направим безплатна сесия и вярвам, че ще сложим доброто начало на висок полет. Прекрасен призив. Това може да го направи към всяка една от нас. Можете да ни намерите в социалните мрежи. И сега да ви пожелаем един великолепен ден. Ние отиваме да се гмурваме в задачите на деня и до скоро! И да превръщаме, ако се появят някакви трудности или тесни места, да ги превръщаме в лекота, решавайки ги, сглобявайки пъзълчето, което там трябва да се намери решението. Бъдете здрави, щастливи и винаги намирайте решения. Трудностите са за това, за да ни направят по-силни. Те И са да наш ни е леко приятел. след това. И да ни е леко след това. След тях. Да, ето Силата е в както нас, в ти крайна си сметка. питала, кога ще стане леко? Ами като Да. решим трудностите. Ами стана леко, когато започнах да работя върху себе си и когато започнах да помагам и на други хора. Така, Ето точно. го отговора на въпроса. Да, Кога? предай нататък. Тогава. Така че Прекрасен ден. и ние можем всички да бъдем полезни не само на себе си, но и на много други хора. Така е. Отворени сме. Айде, хубав ден! Хайде, хубав Хубав ден! ден.